Четвъртото място е за изкуплението Шоушенк, пазарджишки вариант. Нова телевизия календар. Задух и теснотия. Така може да се опише обстановката в административния съд в Пазарджик. Служителите са сбутани един до друг в четири малки стаички, а през ръцете им минават над 2000 дела годишно. Колкото и да е абсурдно, килията за арестантите се намира в туалетната. Тук задържаните изчакват, докато съдът решава съдбата им. Бронзовият медал се връчва на избягалата пешеходна пътека от новините на BTV. Американският щат Джорджия, полицията се впусна в напрегната гонитба с зебра. Животното предизвика суматоха на магистрала край Атланта в най-натоварения час от деня. Зебрата тичала от лента в лента за изумление на шофьорите и техните спътници. Наложило се да се намесят органите на реда, които след продължително преследване най-после заловили раирания беглец. На второ място е най-новия български блокбастър. Клонираните атакуват в Мездра. Пробеге, новини. Тървените за Поляновци. Агресията ескалира. Но за сега охраната владее положението. Имаме някои впечатления и опит, че по някой път частните фирми не се справят така добре с подобни ситуации. Дано, разбира се, не се стига до нещо по-сериозно. Дано, ама само трябваше на коментатора да дърпа дявола за опашка. От недомислието за това една частна охранителна фирма да бъде ангажирана с сигурността на този двобой, а да се пренебрегне полицията. Вероятно сред тях има и доста другирани. Златният медал напълно заслужено се връчва на македонската телевизия, която назначи Бог за говорител. Божи благослов за вас, македонци мои. Но кай вас голу времето сега е дойдено, да ви објаснам. Вашата майка земја со три раси ја насели. Белата, македоноиди, жолтата, монголоиди и црната негриди. Преостанатите сите мулати, сите бели луѓе, ваши браќа се затоа што носат ген македонски.